Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Ето ни отново заедно в кухнята, в моята кухня, където ще приготвим ето това пиленце. Както виждате, пиле, подправки, тук има малко зехтин и това е от агнето Георгиовденското, малко мазнинка, която евентуално може да ни потрябва. Какво ще правим? Това пиле ще го обезкостим, ще извадим от него всички кости, след което леко ще направим суха марината и ще го изпечем цялото на жар. Друго не ни остава, освен да започнем да го обезкостяваме. Има два начина за обезкостяване на пиле, или да извадим костите от пилето. Единият начин е като започнем от гърдите, от тази част, а другия начин е като започнем от към гърба. Аз лично предпочитам този начин и ще започна от към гърба. Пилето не е голямо, към 1600-700 грама. Просто в момента такова намерих и такова ще направя. Хубаво да бъде около 2 кг. Така, започваме като първо ще махнем с големия нож крилата до тази част, която е така нареченото горно бутче. Всичко друго ще обезкостим. Така, и с малкия нож започваме да правим пилето. Първото, което е, значи, от двете страни на гръбнака правим два разреза. Така, докато стигнем до коста. Изрязваме. Не, всъщност излишна кожа тук няма да има, защото тя ще ни бъде в помощ при печенето. След което започваме да сваляме месото от пилето. Карвате ножа и където има месо, просто то трябва да остане извън корпуса. Тук има една специфична кост, близко до рамената, която се оголва дори с пръсти. Ето за тази кост говорим. Маха се и по този начин се освобождава рамената става, която след малко ще с по-големия нож. Обикаляте около ставата.
Ето е рамената кост. Вече е извадена. Гърдите. Минаваме по тях. И освобождаваме бутчето. Месото освобождаваме, докато стигнем ставата. Така, ето, това е горната кост. Сега ще извадим долната част на бутчето, но първо трябва да отделим месото от ставата. Като го държим отдолу, по-добре. И да остане малко месо, не се притеснявайте, това не е фатално. Така, преди да освободите и долната част, наречения дръмстик, трябва да го освободите от кожата. Защото тук има много връзки, които без тях няма да може да освободим костта като цяло. Така. Това е тази иглообразната кост. Така, ето и другата кост от долната част. И вече имаме обезкостено цялото бутче. Цялото бутче, предницата, така. Сега да завъртим и да започнем от другата част. Тук махаме гръдната кост. Отделяме. Това е единственото малко по-сложно нещо в цялото обезкостяване на пилето тук този момент, който пък не е кой знае какво.
Искам да ви кажа, скъпи приятели, че това нещо ви се струва много сложно. Въобще не е така. Просто трябва да се захванете да го правите и ще видите колко лесно става. Може първият път да не ви бъде толкова лесно, но оттам нататък ще свикнете. Просто един принцип, който трябва да спазите, и то е следния. Трябва да отделите коста от месото. Фактически с ножа вървите и по коста и отделяте коста от месото, като се стараете, нали, колкото се може по-малко месо да остане по нея. Това е, спазвате ли този принцип, много добре ще ви се получи обезкостяването. Първият път може да не е идеално, но втория, третия път вече ще станете много добри. Другата част от гръбната кост. Сега освобождаваме рамената става. Ето. Сега. Ето го корпуса. Ето цялото. Коста от цялото буче. Така останаха гърдите. Това е, скъпи приятели, казах ви принципа, че трябва да се отделя възможно най-много месо цяло, нали, да не остават някакви парчета, и месото от едната страна ще се държи за себе си и за кожата, а костите ще бъдат отстранени. Искам да ви кажа, че този начин на обезкостяване на пиле е много полезен, защото по този начин, като направите пилето, ще може да, аз ще ви покажа и в други филми, да направите различни рулета, пълнени с различни неща. Просто много интересни неща могат да се получат от едно обезкостено цяло пиле. Ето го нашето обезкостено пиле. Вижте колко добре изглежда. Това са му кръчетата, тук са му крилцата. Така, а вътре гърдите остават отдолу. За да се опечат по-добре на жърта, им правя разрези и в тези разрези така ще сложа малко от тази агнешка мазнина. Тя има много силен вкус и ще подправи добре пилето. Така. Също това, което остане отвън, може да намажа кожата. Така, след което слагаме черен пипер. Сол.
червен пипер. Така, и затваряме пилето. Затваряме кожата. Така. След което отвън кожата също правим по същия начин. Само че тук ще го обтрием и с малко зехтин с подправки. Няколко капки. Така. След което го обръщаме от другата страна и действаме по същия начин. Така, добре се понисваме нашето пиле. Тук малко изцапах. След малко ще изчистя. Без това не може. Така. И в този си вид нашето пиле, цяло обезкостено, ще го сложим на жарта да се изпече. И така, драги зрители, реших да сложа върху пиленцето малко розмарин. Да не си мислите, че от другата страна не съм сложил. Сега ще ви покажа. Ето го от другата страна розмарина. Виждате курдюка. Скъпи приятели, това трябва да се обръща много често. Вижте, скъпи приятели, как добре се запича тази сланинка, агнешка да наречеме. Руснаците казват курдюк. И така, драги зрители, нашето пиле вече е готово, изпечено. Сега ще му сложим малко лимонче от едната страна. Ще го обърнем от другата. Нашето пиле вече е готово. Вижте как добре изглежда. Отвътре е пълно с сок, с сос. Вадим розмарина. Да започнем от края, където е добре препечено. Вижте. Вижте за какво говорим. Каква красота. Погледнете. Така, сега е време да го зарежем на малки парченца и да го опитваме. Имаме тестери, които ще дойдат също да опитат. Вижте как хубаво се е пуснало мазнинката. Така, скъпи приятели, заповядайте да опитате цяло пиле на жар. Направи една снимка и така сега. Айде, момчета, идвайте!
Какъв аромат на препечена кожичка. Сочно ли е? Страхотия. Супер. Много е сложно. Удимено, откадено. Много вкусно и припекано, така. Много приятно. Може би иска още малко сол, на който Нищо не иска. за същността отговарям. Много точно. Супер, супер. Искам да ви кажа, че това си е мой специалитет. И така, скъпи приятели, това е цяло пиле на жар. Погледнете каква красота, вижте колко е сочно, колко сок изтече. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. От мен всичко, бъдете здрави!